Казвам се Минчо Гроздев и имам дългогодишно отношение с Инвестбанк. Благодарение на тяхното финансиране построихме трайни насаждения, които са най-големи в региона, и произвеждаме хиляди тонове плодове – череши, вишни, ябълки, праскови, нектарини, сливи и круши. Допълнително финансиране от Инвестбанк построихме соларен парк на площ от 400 декара с мощност 40 мегавата.